Времето като пълноводна, дълбока и тиха река тече между копривщенските каменни довари. Много пластови има тази река. Потопи се в нея и тя ще разбуни паметта ти. Ще всели в българската ти душа гордост. Сияеща със стародавна българска хубост, Копривщица е мило отечество на хайдути, воеводи и поборници, на бунтовници и книжовници, на просветители и майстори на писменото слово. За този малък градец ти трябва много време, защото сърцето и ръцете ти ще възжелаят да оставят стръкче почет пред многото български светини. Мостът на първата пушка, Каплешковата, Каравеловата, Дебеляновата къща, старото училище, портите с скромен надпис «Тук живя поборник». Водите на спомена текат от старо към вечно време. И навярно съдбата не случайно отредила тук да свие гнездо будната и непокорна фамилия Каравелови. Кълдъръмена пътека води от портата към китен двор, сгушен между три къщи. Строени от местни майстори в продължение на 25 години, те оформят красиво и уютно местенце. Домът на Стойчо Каравелов и Неделя Доганова. Те отглеждат 7 деца. Най-голямото от тях, идеологът на национално-освободителното движение и съратник на Левски, публицистът и писателят Любен Каравелов, авторът на произведенията «Българи от старо време», «Мамино детенце», «Хубава си моя горо» и други. Благородните и строги родители Стойчо и Неделя, надарени с най-добрите качества на българите, възпитават 7-те си деца всичко най-хубаво и ценно от българския национален характер. Така възпитават и 4-то в семейството си дете – Петко Каравелов, именит държавник, политик и общественик в новоосвободена България. Ражда се през 1843 година. В родното си село преживява най-радостните, но и най-сурови години от детството си. От 13 годишен е овчар с бащините си стада. По-късно е керванджия на добитък, чирак и ябаджия при един приятел на баща си в гръцкия град Енос. Първоначално учи в Копривщица и още отрано у него се проявява склонност към четене и наука. Той е добър и любознателен, прилежен ученик с голяма памет и въображение. В Енос, наред с чиракуването в абаджийството, Петко посещава и гръцко училище, където още на 2-та година е награден с лавров венец за отличие. Предлагат му да остане да следва в Атина, като ползва тамошна стипендия. Бащата обаче не се съгласява и момчето се връща в Копривщица, но родното място вече е тясно за амбициите и мечтите на будното момче. С подкрепата на баща си и застъпничеството на копривщенеца Найден Геров, тогавашен руски консул в Пловдив, Петко заминава при по-големия си брат Любен в Русия. Там за няколко години завършва 2 факултета – историко-филологическия и юридическия в Московския университет. Освен лекциите, младежът чете и много по любимите си предмети история и география. Ползва свободно за четене английски, немски и френски. Изгражда се като любознателна личност, със свои възгледи и мнение върху историческите и обществените събития. През 1878 се завръща в новоосвободена България, за да й се посвети завинаги. Заема поста вице-губернатор на Видин. След година е назначен за окръжен управител в Търново. Една жена тихо и достолепно влиза в българската история – Екатерина Каравелова. Родена в Русе, още на 11 годишна възраст е изпратена в Русия, където израства и се оформя като личност. Живее в Москва, в дома на аристократично семейство. Обича театъра и изкуството. Представлението е 12-та нощ от Шекспир. Там в ложата на театъра тя среща Петко Каравелов, дошъл да поздрави нейните хазяи.
Вниманието на Екатерина е приковано от актрисата, изпълняваща ролята на Виола от класическото произведение. С това име по-късно двамата ще нарекат втората си дъщеря. В дневника си Екатерина пише: Аз гледам на Петко като на превъзходен учител. От него научих за борбите между консерватори и либерали, за онова, което с жар отстояват в учредителното събрание. Това, което ме смущава напоследък, сега вече окончателно се изясни за мен и Петко. Ние се обичаме и аз приех предложението му да свържем живота си. На 3 октомври 1879 г. Екатерина и Петко се сгодяват, а през следващата година се венчават в Русе. Ние двамата с Катя имаме общи мисли, общи идеали, общо решение. Да бъдем полезни на народа ни, да посветим живота си на неговото добруване. Няколко месеца по-късно Каравелов вече е министър-председател на княжество България, а жена му все още е учителка в Русе. Скоро той прави първата си голяма обиколка из страната, съпровождан от младата си съпруга, най-верният му другар и най-преданният му съмишленик. През юни 1880 заминават за София и това е сватбеното им пътешествие. Там купуват къща на улица Левски. Тази къща се превръща в кабинет и приемна на Каравелов, място на българския политически живот и на прохождащата демокрация. Година по-късно семейството заминава за Пловдив, където се установява в тих и спокоен дом. Там то прекарва времето си в хармонични, красиви и впечатляващи взаимоотношения. Екатерина и Петко Каравелови имат 3 дъщери. Радка, която семейството изгубва скоро след раждането й, Виола, кръстена на Шекспировата героиня, напомняща им за първата среща в театъра, и Лора, любимата на поета Яворов. Виола е съпруга на известния български журналист Йосиф Хербст, по-късно безследно изчезнал, с когото тя живее щастливо, но за жалост за кратко. Лора Каравелова, съпругата на поета Яворов, вдъхновителката на едно от емблематичните за него стихове. Драмата Лора Яворов е една от най-красивите легенди. Лора остава завинаги спътница на поета и в живота, и в смъртта. Интересен момент от биографията на Петко Каравелов е срещата му с Петко Рачов Славейков. Двамата активно участват в създаването на Търновската конституция. Пак двамата учителстват в Пловдив, където излиза първия брой на вестник Независимост и където през 1883 г. Петко Каравелов става кмет. По време на периода, в който живее в къщата на улица Левски в София, той се среща с Славейков и други видни личности, които рано или късно записват светли страници в българската история. Куват се важни закони за държавата ни. Тук, в тази малка и уютна къщичка, се подготвят материалите за вестниците Търновска конституция и знаме, както и известното за времето си списание Библиотека Свети Климент, редактирано от Петко Каравелов. Тук се извършва и светото кръщене на Лора Каравелова, чието кръстник става приятелят на семейството Петко Славейков. По време на управлението на Каравелов като министър-председател става едно от най-знаменателните събития на нова България – Съединението. Следват драматични събития около детронацията на Батенберг. Жертва на тези събития става и Каравелов. Арестуване от Стамболов и хвърлен в Черната джамия, тогавашен затвор в София. Прекарва там 4 години от живота си, но не спира дейността. Пише, редактира, наставлява и организира. В затвора, където по ирония на съдбата след няколко години ще бъде и неговия гроб, той подготвя създаването на Демократическата партия. Колко трудно би било с няколко бегли щрихи да се покаже цялостно и в богатство и дълбочина да се опише невероятната личност на този голям българин, държавник, политик и гражданин.
Хора като Петко Каравелов освободиха и съградиха нова България. Те успяха да я обединят и развият в трудни, а често и невъзможни условия, да преминат през сложни противодействия, но да направят най-добрият избор за родината. Без да го идеализираме, та нали и той е човек, ще кажем, че той е един от първите в тези първи времена. Най-честният от българските политици. Всякога доброволно се оттегля, щом усети корист и властолюбие. Аз съм министър на България, а не на Копривщица. Така отбива той всички опити и молби по онова време да направи нещо за родното си място. Син на една друга епоха. Достоен мъж, честен и принципен държавник и политик. Каравелов е светъл образ на сцената на българската история. Аз бих желал да остане Каравелов поне 10 години на власт. От такова трайно приятелство България ще се ползува много. Има Каравелов, има България, казва Александър Батенберг за него. Времето като пълноводна, дълбока и тиха река тече между копривщенските каменни довари. То роди и донесе един от най-видните и най-талантливи държавни мъже. Един от създателите на съвременна България. Един от нейните строители. Човекът Петко Каравелов, без когото тя не би могла да бъде онова, което е днес.